Обаче какво се случи, когато навърших пълнолетие? Станах на 18 и няма да повярвате какви думи чух като подарък от моите родители. Те ми казаха следното: ако не поискаш съвет от нас, ние няма да ти го дадем. Когато бях на 18 и дойдох в София, много ясно си спомням телефонният разговор, който водих с баща ми на рожденият ми ден. Защото аз всъщност в първи курс навърших и пълнолетие. Той ми каза така, и тези думи до ден днешен не хтят. Той ми каза: вече си пълнолетна, имам ти доверие, ако не дойдеш и не поискаш съвет от мен, аз ти обещавам, че няма да ти дам съвет. Приятели, този разговор беше все едно някой ме облива със студен душ. Аз не очаквах, наистина. През всичките години, в които съм виждала ценности, посока, разговори, аз това нещо тогава го приех като едва ли не е края на света. Обаче, известно време по-късно, осъзнах, че всъщност това е мъдростта, защото моите родители, те просто ме пуснаха. И тогава, по време на онзи разговор с баща ми, аз направо си мислех край. Той ме изостави. Той вече направо се отрича от мен. А той всъщност ме даде свободата да избирам. Той ми даде свободата да избирам от кого да черпя мъдрост, даде ми свободата да избирам кого да слушам за съвети, даде ми свободата да избирам как да живея. И от този момент нататък аз и моите родители станахме приятели. И наистина, могат ли деца и родители да бъдат приятели? И редно ли е? В кои възрасти е редно? Аз нямам отговор на тези въпроси. Просто споделям какво се е случвало в моето семейство и кои са нещата, които са ми донесли сигурност като личност. И не на последно място, искам да ви кажа, че думите "обичам те" са се чували толкова често в нашия дом. Те се чуват и до днес. Ние и до днес си го казваме. И до днес си предаваме обич едни към други. Казваме си "обичам те" и знаем, че това е така. Приятели, ако не бяха те и ако не беше здравата и единна линия на възпитание, които те са следвали цял живот, повярвайте ми, този бурен нрав изобщо нямаше да е това, което е в момента. Те се умяха да насочат емоциите ми в много творчески идеи. Успяха да ме накарат да повярвам, че мога, когато искам. Успяха да ме научат да вярвам. Успяха да ме научат да бъда Любомира, която съм днес, и без претенции, но и без задръжки да мога да изявявам своята личност. Благодаря им наистина много. И с тези видеа искам да ви кажа, че има семейства и има поколения, между които връзката не е нарушена, които говорят на един език, които се смеят заедно, които излизат заедно да се разходят, които нямат търпение да се видят на кафе, които нямат търпение да се чуят по телефона. Има такива семейства. А ако искате да ви разкажа някоя история от моето детство, пишете ми в коментарите. Или пък може да искате да знаете как някой от тези принципи се е проявил чисто практично в дадена ситуация. Пак ми пишете и ми задавайте въпроси, ще ми е много интересно да ви отговоря. И така, това бяха моите много лични и съкровенни споделяния за семейството. Ако такъв тип видеа са ви интересни, ще правя още, защото определено имам какво да ви разказвам още по темата. Влогмасе. Всеки ден от 1 до 25 декември правя по едно ново видео, така че следете канала ми, темите са различни, стила на видеята е различен. Просто ще видим накрая тази компилация как ще изглежда. Чао и до много скоро! Но ми е много интересно ти какво мислиш за бизнеса с приятели.